Днес ви каним в градината на Русица Кирилова. Тя ще ви разкаже какво означава да поддържаш перфектна форма с обувките Logmax. Аз се едно си ходя бос. Не, наистина толкова са удобни, че просто не ги усещаш на краката си. С Logmax е много удобно да ходиш на разходки с куче. Буквално да тичаш след куче, защото това, което аз имам, е като изтребител. Тя тича в градинката и аз тичам след нея. Добре, че съм с удобна обувка. Аз съм изключително доволна, че излезе белия модел. Разликата е само в цвета, иначе удобството, лекотата, подметката е най-съща и съм много щастлива с Logmax. За мен спорта е в ходенето. Това е един начин да се поддържам във форма, без да се натоварвам излишно. Logmax се оказа, че са страшно леки, страшно удобни с тази дебела подметка, защото не се набиват краката отдолу и е много добре направена, което дава възможност на крака да ходи много естествено. Смятам, че Logmax е една изключително удобна обувка за всяка възраст. Logmax бих ги препоръчала на хора, които стоят прави по цял ден. Тези обувки са изключително добро попадение. Ходиш изправен, краката са ми във форма и са готови да ходят непрекъснато. Обадете се сега и поръчайте вашите обувки Logmax. С тях изгаряте повече калории, предотвратявате появата на целулит и облегчавате напрежението върху ставите и гръбнака. Попитайте за вашата клубна карта. Клуб 5 звезди ви предлага големи отстъпки, специални предложения и много изненади.